Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Мартин Тодоров ни връща към епизод 1342 и това, че не е необходимо един пилот да кара нечестно от всяка цена, за да стане номер едно. В този ред на мисли идва ли нова ера на доминантен пилот и промяна на статуквото, не като фен на Верстапен, а просто за това, което в крайна сметка се случва в момента. Какво стана с големия първенец Луис? Честно казано, не знам дали настъпва ера на нова доминация. По-скоро си мисля, че това не би било добре за спорта. От една страна и Liberty, новите собственици, ще направят всичко възможно, за да не го допуснат. Американците винаги са управлявали спортовете си по един начин, който дава много повече възможности на повече отбори да печелят, да се борят за успехи, големи успехи. И това, според мен, е генералната политика на Liberty. Сега факт е, че примерно Макс и Red Bull тази година доминираха категорично, спечелиха много по-леко всичките си успехи, но вероятно ще стъпят, нали, на една добра база за следващата година. Но това съвсем не значи, че всичко е предрешено за 23-24 година. Ферари са категорично във възходяща линия на развитие. Окей, имаха много проблеми, много неточности в работата на отбора, грешки при пилотирането, което пак са свързани с така не съвсем перфектния начин на работа, пилот, автомобил, екип, пилот и така нататък. Мерцедес в така една особена ситуация с избора, който направиха на аеродинамична концепция на Майк Елиот. Но и двата отбора, мисля, че до година ще бъдат значително по-силни, отколкото са през 2022. Останалите, нали, много големите вложения на Астън Мартин, примерно, тя дадат малко по-добри резултати. Алпин също сякаш се наместиха вече по-добре в формулата. Та, глобалната идея е да се случи така, че да няма подобен тип доминация, каквато имаше Мерцедес и Льюис, каквато при това имаха Шумахер и Ферари, Фетел и Ред Бул в някакъв период от време. Не мисля, че по един или по друг начин, за да спечелиш на всяка цена, нали, тя просто да си твърд. Не може обаче да се печели без да се бориш, в крайна сметка, във всяко едно отношение, и политическата сцена, отборът ти да те защитава, и в двубойте с пилотите сега. Това дали ти си по-дъл или нечестен и по какъв начин си се преборил в един или друг състезателен уикенд, също винаги остава една много спорна, много дълга тема, която е безкрайна. Просто най-добрите сезони на доминация на един пилот се получава тогава, когато има хармония между колата, пилота, начин на работа на отбора, и тогава няма нужда от ситуации, в които той да бъде описван като прекалено груб, като нечестен, като някакъв тип не съвсем добре изграден успех. Сега, тази година, примерно, или въобще напоследък, това, което забелязваме, че около Red Bull и Max със сигурност се създава една атмосфера, и то съвсем умишлено, на това, че постигат едва ли не успехите си не съвсем коректно, което може да има своите основания, но в крайна сметка специално 2022 превъзходството им беше толкова голямо, че трудно може да го обясни с какъвто и да е някакъв допълнителен елемент, примерно използване на някакви средства или каквото и да било. Нещата никога не стават точно така, само благодарение на един компонент. Просто те се събират и се получава един много силен момент на представяне. Пак казвам, надявам се и си мисля, че цялата политика на спорта е такава, че да няма подобен тип доминация в бъдеще. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.